характерът, който показва отборът ли е основното нещо, което ви донесе победата днес? Не само. И малко завърших с... Започнах интервюто пред вашите колеги с следното. Слабо по време за нас. Слабо. Много слабо по време. Апатични, без скорост, без динамика. Просто една игра по инерция. Окей, на всеки може да случи. И разбира се, нещата се коригираха. Това искам да виждам, което се случи през второто по време. С това желание, с тази амбиция, нали, с тази динамика. И разбира се, логично е да създадеме ситуации и да вкараме голова. Играхме също много така концентриран отбор, на който му липсват точки, разбира се, но всеки отбор се бори за точки. Поздравявам Ники Митов, много добра работа и резултати ще има търпение, както и при нас, постепенно. Ние сме, пак повтарям, ние сме млад отбор, просто млад отбор и ни предстои много работа. Така че основната задача пред тренерския щаб е да формираме младите футболисти и играем добър футбол. По второто по време, не като първото. Притеснява ли ви това, че отборът за пореден матч допуска две попадения? Не, защото не ме притеснява. Ако караме гол повече от противника, защо трябва да се притеснява? Да, има неща, които трябва да ги полираме, разбира се, с времето. Господин Пенев, имаше ли подценяване на противника през първото по време? Това коментираме винаги, това е част от подготовката. Това е психологическата подготовка към с футболистите, която провеждаме. Без значение срещу кой съперник се изправяме. Дали ще е първи, дали ще е последният, никой подценява. Ние трябва да имаме максимум от себе си и да преследваме нашите цели. Това е. Но като второто по време, не като първото. Това ще има зубица, аз им го казах и в съблекалната, през седмицата, преди мача и отново съблекалната. Мичин Тео не попадна в групата за двубоя, най-вероятно, официален трансфер. Предполагам, може би трябва да се потвърди всеки един момент. Предполагам, че вече в Швейцария. Чакаме. Едно да кашончето до Берон и така нататък. Доста си говоря за вечето дерби в последните дни и за едно евентуално сменяне на 10-я и 8-я кръг. Вие мислили ли сте в подобна посока? Имам някаква информация, но не знам дали се потвърди или не. Не знам как процедират и какви решения ще вземат. Не знам. Ако вземат решение за промяна? Не знам. Господин Пенев, ще търсите? Ние така или иначе нямаме думата. Ще ви дам един пример, защо го казвам. Когато от два отбора един иска да смени мача или да го отложи, го сменя, без да чува другата страна. Така че ми задаваш въпроси, на които не искам да отговаря. Няма смисъл. Ми да, чакаме да ни кажат. Тогава. Ето, дава един пресен пример. Това не може да е така. Има две страни, два отбора. Не може един отбор да реши. Отлагаме мача. Както и да е. Господин Пенев, ще търсите ли заместник на... Ние не сме спирали да работим, очакваме, може би, едно, две, три попълнения до края на трансферния период, който де факто свършва след една седмица. И това. Предстои ви мач с Локомотив София. Какво трябва да подобряваме? Окей, ние винаги трябва да подобряваме. Така че абсолютно спокойствие и продължаваме програмата, която сме начертали за отбора. Отборът става перфектно, че да тренират много добре. Това е. Чакат и добри времена и добри моменти. Благодаря.